Ива Поповчиева, а не Таня Воложанина е това. Композиция също на Валентина Иванова. Aullido del lobo, los momentos de piedad del viento, el viento que me acaba de vivir. Por los rayos de mi amor ardiente que cegaron mis ojos y me hicieron tu sombra y por no escuchar. Се радвам, че виждаме Таня в тази форма. Преди две седмици не беше на отборното състезание на нейния